Здравейте, приятели! Това е втори влог. Ние сме в Холандия, в град Урк илиЪрк. В момента ядем аз сам круасан с шунка. Той изяде някакъв печен хляб с кашкавал и с лук. Поръчахме си пица, количките. В момента сме тук на едни пристанища, много корабчета, много вода покрай нас и буквално има доста хора, които наблюдават водата. Като цяло корабите, ако някой иска, може да пътува с такива кораби. Но да, изглежда добре, малко е топличко, не е както в България. Уморени сме. Предполагам, после като се приберем, трябва да се къпаме, да се отпочинем, да спим. Защото утре събота неделя и всичките хора почиват. Имаш ли да казваш нещо? Не. Здравейте, сега сме тук в къща, където ще живеем. Ето как е обстановката горе-долу. Имате някаква представа в лобията? Тук, да. Бяхме малко навън, там на едно пристанище, където има много кораби, много яхти. Взехме си пица, други закуски, коли, които вече спихме. Времето тук поне е хубаво, не както в България да бъде с много слънце, да е много жега, да почернеш. Разгледахме магазини, там някакви сувенири гледахме. Има още какво да се види със сигурност. Сега чакаме да се къпем, да си оправим стаята, да се починем, защото ми се спи много. Тази врата ще се удари и вижте само как се движи самичка. Да. Ще се включа пак. Здравейте! Тук сме в райската градина. В момента сме тук отвънка, правихме си фотосесии, защото ние моделите и звездите на Расо така изглеждаме отстрани. До сега Боби е борял тук камъните, изкара ги милиарди няколко стоти, но ги забрави, сега ще започнем от начало. Да. Чао ли? Не сме в Италия. Какво сказа? Не знам. От начало. Да. Още не сме се оправили, не питайте. Да, още не сме се оправили, не питайте защо. Дълга и широка, при някоя е къса и тясна. Да. Ходих. Къде ходих? Да, ще кача после снимки, ще ги видите. Вие ме последвайте, защото ще има още части. Ще се включа малко по-късничко да кажа какво правихме през останалото време, в което сега ще спра клипа. И ще се насочим, ще се насочим към влог номер 3. Чао! Здравейте, приятели! Тук що излезнахме малко навън. Отново сме на това място с яхтите и корабите. Аз си взех с крежина, с ливаво и с синьо. Боби си взе и да го похваля, сам говори на английски, не знам как се оправи, но вика, че е хубаво и както ви казах, той сам се оправи. Това е, не знам, Боби казва, че е косатка, но за мен е акула, защото има перка отгоре. Косатка е. Косатка, да, ето ги самите яхти и кораби, не знам какво са точно, но самият град, в който сме, казват, че е бил едно време остров. Да, вижте колко са нисички и всяка една лодка си има свое предназначение, определено място или пък знаме и някои хора в тези лодки може би живеят или си пият или са като цяло на почивка. Сега ще ви покажа по-така. Ето, като цяло в този град може да се види само ето такива неща. Мирише на пържена риба, небето е много хубаво. Някои си ги поедисват, някои си ги чистят. Повечето хора тук се разхождат, вижте водата. Мръсна е, няма да лъжа. Но не мирише както на Дунава или по българските бари и реки, там не знам, локви, много гадно да мирише. Напротив, вижте хората как се държат и се такова релаксират. Хубаво е да пиеш такова нещо, да ядеш такова нещо.
Наспали, отпочинали, всичко е точно. Ей, там. Тук не може да се влиза, тъй като тук горе на табелата пише, защото е забранено за чужди лица, които нямат... Не са по-мощни. Да, не са упълномощени, нямат документ като цяло. Не знам дали е дълбока водата. Ето тук сега минава едно корабче ли е това? Не знам как да го нарека. То си е холандско, има си знаме. И в момента пътува. Виждате ли, то мърда. Боби каза, че още малко ще се съблече и ще се хвърли във водата. Аз не вярвам по принцип. Да, като цяло, приятели, това... с други дрехи съм. Боби и той. Като цяло това е за този втори влог. За момента нищо друго интересно не мога да ви покажа. Очаквайте влог 3. Последвайте ме, харесвайте, за да видите още. И вижте цветята как са на кружката. Да, друго... Не виждам друго интересно. Втори път идвам вече тук. Още разхождаме, но не. Така е, когато нямате приятели в далечния, не знам и дори коя посока е тази държава. Вие ще ме поправите, че да не сте по-умни от мен. Но да. До нови срещи!